Чалка! И здравейте, приятели! Днес съм се представил за морална подкрепа. Здравейте! И искам да ви благодаря за 100 абоната, които направихте вече с 119. И по случай това искам да направя един малък giveaway на една тениска, които тениски ще ви се покажат на екраните сега няколко време. Покажат. Те са... Вие може да си изберете една от 63 тениски, която вие си изберете, казвате. Така, също... Искам да ви благодаря, защото видях тук съм набрал 18 лайка, за това ви благодаря. И да ви покажа тук как сме сложили възрастово ограничение. Клипа, не знам защо. Много релпорно тук пак. И на всяко от тези тениски, които ви показах, вие може да си изберете от тези цветове, на тези цветове и на щампата. Но сигурно ще ми го кажете вече. Като изтегля победителя, вие ще ми кажете. Кой каква иска. Даже станах 120 абоната в момента. Супер. И начинът да се запишете за giveaway е като се абонирате за канала и коментирате клипа. По възможност да е само един коментар, иначе няма да бъде зачетен вашия вод. И това е. Горе-долу. Пожелавам ви късмет на всички. Победителя ще го изтегля на 23-ти. Да. На 23-ти ще го изтегля след 2 седмици. Късмет на всички. И от мен също. И аз ще участвам. Това е сега. Ако спечели той, ако се го знаят. И това ще е. Довиждане. И от мен. И нещо малко забавя да пропусна. Вече станаха 121 минута. Който си харесал тениска, но не е спечелил, може да влезе в нашия сайт и да си закупи една тук, къшка, тениски, ето и всички. Има и други, има пъзели, спортни стоки, всякакви работи имам. Но влезете и да разгледате. И това беше пак от нас. Късмет на всички. Чао! Чао!